Денят УНЕР продължава. Как армията ни да стане по-модернизирана? Тук при мен вече е генерал Саби Събев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Как армията да стане по-модернизирана, генерал Събев? Нали? Това е мечтата на всяко военно ведомство, независимо кой го оглавява. С много ясна и финансово осигурена дългосрочна програма за модернизация, т.е. инвестиции в отбраната. 10-15 годишен период, такъв хоризонт. И всички правителства, които управляват страната, трябва да са напълно така убедени и ангажирани с един такъв дългосрочен процес. Докато при нас имаше тръгване, спиране, връщане назад, непоследователност. И след приемането на България в НАТО 2004 година, като че политиците не са напълно така убедени или не са осъзнали напълно необходимостта, че със старата армия, която имаме, ние не можем да продължим напред. Ние влизаме в един отбранителен съюз, където технологиите, военните са на високо равнище и за да можем ние да взаимодействаме с тези армии, трябва по същия начин да отговаряме на тези стандарти и да изведем армията към тези стандарти, които се прилагат на Запад. Генерали, откъде пари обаче за всичко това? Защото ето чухме финансовия министър и днес, който казва, затягаме коланите. Вие ми задавате малко въпроси като политик. Откъде пари? Този въпрос се задава откакто така след промяната. Пари няма, но вижте какво. Въоръжените сили са една от ключовите институции на страната. Не можем, ние вече 19 години сме членки на НАТО, т.е. навършили сме пълнолетие в този отбранителен съюз, да задаваме този въпрос откъде пари. Пари могат да се намерят и могат да се заделят. Въпрос на абсолютно така разумна политика и на приоритети. Ето това е, може би, на приоритети, нещо, което не виждаме като приоритети, като чели. Само го има на думи. Ами не виждаме, за съжаление, да. Повече се говори, отколкото реално да се вземат мерки и да се води една последователна политика на надграждане. Генерал Събев, изпуснахме ли момента, когато можеше да модернизираме армията заради войната в Украина? Ние преди това много моменти изпуснахме и сега последния по същия начин изпускаме в резултат на недалновидна, късогледа политика. Политика, която така не изтиква някъде в периферията и на Европейския съюз и на НАТО по отношение на отбраната и сигурността. Така че тези всички тия, които управляват или които възнамеряват да управляват в бъдеще, много ясно трябва да се отговорят на въпроса. България трябва ли да бъде достоен, предвидим член на тези две организации или мога да се я караме така по-старо, да загърбваме проблемите на отбраната, те да се акумулират и сега вече да стигнем на положение, че примерно за да модернизираме армията трябва някъде около 35-40 милиарда лева. Ако всичко беше започнало 2004-2005 година, последователно нямаше да имаме тези проблеми, пред които сме изправени сега. Ама ето виждаме дори противоречие между служебния кабинет и Народното събрание. За съжаление, това е недопустимо. Това е недопустимо за една държава членка на Европейския съюз и вече 19 години членка на НАТО. Аз не мога да си го обясня, между другото, колкото да се опитвам. Чисто политически може ли да си го обясните? Сигурно е с такъв ракурс. Вижте какво, аз не съм свикнал да разсъждавам повече политически. Според мен трябва да се разсъждава абсолютно национално отговорно. И всички такива партийни съображения да се оставят на страна. Всеки, който е в Народно събрание има претенции да управлява България, трябва да мислят държавнически. Защото ние политици имаме много, но държавници много трудно намираме сред тях. За съжаление. Според вас какво първо трябва да се направи, така че да започне тази модернизация, докато дойдат F-16? Първите 8. Трябва да се приеме, както споменах в началото, един дългосрочен инвестиционен план в отбраната. Да се създаде дори фонд за отбрана, където да се акумулират средства. Примерно при нереализирани проекти по една или друга причина,
А не всяка година с бюджета ние да определяме така някакъв ресурс, който между другото е доста недостатъчен. България вече и 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана не съответства. Не е достатъчен. Не е достатъчен, точно така. И тези разговори се водят дори в НАТО. България трябва да започне според мен от 2004 година с 2,5%. Колкото и някои, нали, така апологети по социалната политика, образование или здравеопазване да казват, абсурд, това е невъзможно. Напротив, наложително е. Те продължават да говорят по този начин. Защо да купуваме самолети на чертежи? Дайте да дадем за повишаване на доходите. Ама нали сте го чули това? Теза аз не бих желал дори да я коментирам. Те не са на чертежи, те се произвеждат. Те се надграждат. F-16 е в производство от десетки години. Това, че излиза нова версия, т.е. по-усъвършенство на изтребителя, не означава, че той е на чертежи. Всички тия, които говорят това, са абсолютни популисти. И крайно недостойно е за нашето обществено мнение да фърлят такива тези в общественото пространство. Това просто е несериозно. Добре, моментното състояние, генерале, как да го определим като моментно състояние? Защото ето сега миговете ни, те са приземени. Ние чакаме да се ремонтират двигателите. В същото време има идеи за грипени. Какво правим? Това просто е незавидно. А като погледнем сухопътните войски... Не завидно, в резултат на късогледа политика и така нататък, ние говорим за 1-2 двигателя или 1-2 самолета. Вижте какво. В натовските държави, когато се стартират такива проекти, се говори за ескадрила. За ескадрили дори. За дивизион, примерно, кораби, а не за 1-2, както, примерно, ние правим в момента. Всичко това, както отново ще подчертая, е в резултат на непоследователна отбранителна политика, която, за съжаление, се толерира някакси и се търпи. Бре, какво е моментното състояние? С една дума, ако трябва да го опишете... Моментното състояние е крайно незадоволително. Нашата армия по стандарти не отговаря. Тя не е напълно оперативно съвместима след, забележете, 19 години членство в Алианса. Ние не можем да взаимодействаме, примерно в едно въздушно пространство, да вдигаме нашите самолети с другите самолети на НАТО, защото нашите ще ги възприемат за неприятелски. Те нямат тази система за опознаване свой чуж, която отдавна функционира в НАТО. И тези самолети трябваше да ги сменим дори преди 5 минимум 5 години, а нормално преди 10 години трябваше да се освободим от тях. Ама казахте нещо интересно преди малко. Ние изпуснахме момента, можехме да получим някаква заменка, ако ги бяхме дали на украинците. Вижте, те там можеха да си ги ремонтират. Към България бяха отправени оферти. Аз мога да ви кажа още 1999-2000 година за ескадрила F-16, за която трябваше просто да се платим така модернизацията и да въведем още тогава. И всички тази, които разчитаха, че МиГ-29 може да го експлуатираме от 2030 година, реално стопираха това предложение. Дори има предложение от частни компании, които експлуатират на F-16, да ни бъде предоставен. И сега не да се чудим какъв заместващ изтребител, няма как, изключено е, защото дори да се изключи някаква сделка, то ще трябва някъде минимум 8-10 месеца да се приучат летците и да застъпят тия самолети в дежурство, което договоря ще съвпадне с пристигането на новите. С две думи казвате, по-добре да не искаме тези заместващите. Ние да ги искаме няма как вече. И това ли изпуснахме? За съжаление, изпуснахме. И офертата за грипените имаше една такава за Мираж. Непоследователни решения и политика. И добре, че сме в НАТО. Нашето въздушно пространство няма да остане неохранявано. НАТО има достатъчно самолети и изтребители, където да подпомогне дадена държава, която в момента, примерно, не притежава нужните способности да се охранява въздушно пространство. За съжаление, стигнахме до... Да се молим сега за ремонта на 6 двигателя. Колкото и дори да се успее да се закърпи малко положението... Ма колко време, когато те вече им са изтекли като давност? Еми, задайте тези въпроси на министра на отбраната. Когато дойде, ще го питаме със сигурност. Много важен въпрос. Защото казахте, от 99-та година можехме да имаме F-16. Да, от 2000-та година най-късно ние можехме да имаме. Вижте какво направиха романците. Ние защо се втурнахме непременно да търсим нови самолети? Румънците експлоатират използвани
F-16 и сега ще минат дори на F-35, пето поколение, стел технология. Летците вече са обучени и преход от F-16 към F-35 е много по-гладък, отколкото при друг самолет. На финала защо няма тази дълновидност, когато говорим за отбрани, трябва да приключваме? Липса на стратегическо мислене е краткият отговор. А по-широкият отговор? По-широкият отговор е, бих казал, безотговорност, липса на държавност. Или просто слугуване на чужди държавническо интереси? По-точно. А слугуване на чужди интереси? Възможно ли е? Комисионни дебели, вече отиваме. Има такъв елемент, да. Да поддържаш толкова време МиГ-29, да наливаш средства в РСК МиГ, когато това е неперспективно, трябваше отдавна да бъде прекратено. Нека отговорят политиците на тия въпроси. Благодаря ви и до нови срещи. Генерал Събисъбев, пред тъдънят унер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.